Боба ти представя. Здравейте, приятелчета! Аз съм Тигър Азак. Днес ще научим нещо супер забавно. Разликата между голямо и малко. Готови ли сте? Да! Вижте тази топка. Тази топка е голяма. А тази е малка. Виждате ли разликата? Хайде да поиграем. Ще ви показвам по две неща, а вие ми помагате да кажем кое е голямо и кое е малко. Става ли? Голяма шапка и малка шапка. Голяма кола и малка количка. Голям банан и малък банан. Браво! Справяте се чудесно! А сега да поиграем с моите приятели животните. Кой е голям? А кой е малък? Да! Лъвът е голям, а мишлето е малко. Понякога големите неща са много полезни, а малките също са специални. Вижте как се опитвам да се скрия в тази малка кутийка. Опа! Май съм твърде голям за нея. Ха-ха-ха! Голямо и малко са навсякъде около нас. Поиграйте си у дома и потърсете големи и малки неща. Може да е обувка, лъжица или плюшено мече. Всичко е по-забавно, когато учим заедно. Благодаря, че учихте с мен, приятелчета. Не забравяйте да дадете един тигърски лайк и да се абонирате за още приключения с Тигър Азак. До скоро! Голяма прегръдка!